удар от много сериозна дистанция, чудесно изпълнение. От тези мачове бяха във втора лига, но пък това е един от съперници, които влязоха в тази серия. Прекрасно разиграване по падение за Септември София. Няма да има два поредни мача, в които сторичани да не се разпишат, и Симеон Александров е човека, който вкарва първия гол за Септември София при завръщане. Корнер е изпълнен, удар с глава, още едно спасяване от Петър Дебърлиев. След изчистената топка в крак, отнета топка от Октай Хамдиев. Чиста игра от първоначалната преценка на Иван Арсов. След което обаче нарушението отсъдено и Септември София още един асистент рефера, който първоначално изобщо не реагира на нарушението. На мястото на левия халбек, добър шанс за Хебър, удар на и помогна на Септември София да я вземе. Има ли засада на Симеон Александров? Прекрасен шанс за Септември София. За сега това е 2-0. Не е вдигната засада на Симеон Александров, който очевидно бележи втория си гол от началото на двубоя. Какво се случи с централната линия на защитата на Хебър Пазарджик, се чудим. Отговора ще получим от... Видяхме някои неточности от Делимеджът. Каса. Хубаво подаване с левия крак за Атанас Кабов. Септември София може да поведе с 3-0. Кабов стреля. И по всичко личи, че столичани, освен 3 точки и 3 гола, ще изпратят сблъсък, в който и сблъсък, в който показаха две лица. Едното лице по-скоро през първата част, когато съперник за оцеляване, защото и към момента очакванията са такива. Все пак шанса за Хебър Пазарджик. Четвърти за тима от стадион Георги Бенковски, домакинстващ на националния стадион Васил Левски. И още един удар, който получи Ивайло Михайлов. Искат нарушение домакините.